Сана, изобщо. Сега, сестра, кажи какво стана, защо си толкова развълнувана? Развълнувана съм. Още тръгнах на работа и когато при слизане от автобуса, аз изчупих крака. Отидах на работа и искаха да ми правят снимка. А как го щупи? От автобуса къде седеш? Къде слязах от автобуса, просто стъпах на криво да. И така. Разбрах. Да. И искаха да ми правят снимка. След снимката разбраха, че е щупен. Искаха да ме гипсират. Аз не пожелах, защото имам Бог, имам татко, небесен. Той ще мисли за мене. Помолих се и казах също на някои мои сестри също да ме подкрепят. И болката по-малко изчезваше. Имах и ни мокри кърпички в мене, които вчера се молиха за тях там, нали? На службата, и аз се сложих на крака и се изви крака с него. Алелуя. И мина ми болката. Бях добре. В името на Исус аз съм добре. И днес, когато се видяхме, беше привързана. Така. И лекарката каза, ти ще видиш утре, сигурно ще сложиш гипса. Викам, не, няма Сточно да сложа. Ще бъде в уток, ще бъде под дул, да, така нататък. Няма да сложа, викам. Така. И аз си свърших смяната, свърших си работата, гледах болните. И всичко мина нормално. И когато додахме тук, събрахме се, братя и сестри, помолихме се. И моя крак, ето, движа се. Абсолютно. Добре са. Абсолютно. Слава на Исус. Никаква болка нямаш. А слава на Господа. Това не е никакъв щупен крак вече. Той е изцелен. В кои рани е изцелен този крак? В раните на Исус ти си изцелен. Ти си изцелен. Алелуя. Алелуя. Слава на Господа. Момент, само ние сме отново в Белослав. Бог се прославя мощно. И тук една сестра, как си казваш? Казвам се Димитричка и съм от Белослав. Имах проблеми с шийните прешлени, като се наложи да бъда оперирана с импланти. Но след като дойдох тук на това събиране в Белослав с братя и сестри, нали, вярващи, и след като се помолиха за мен и брат Миро, и сега чувствам едно облегчение тук, не чувствам подпиране, не чувствам болка. Тоест, сега да видим как си движиш врата. Не, така. Почувствах едно облегчение. Да, преди можеш ли така да правиш? Ами аз имам ограничение в движението. Защото има имплант, имаш имплант. Защото да, съм с импланти, но сега сега го правиш. Сега го какво е твоето... главата и... Как... Да, сестра, какво е твоето обяснение? Как става това нещо? Това е с Божията сила. Искам да прославя Господ, че това всичко се дължи на Божията сила. Алилуя. Кой те изцелява, сестра? Ами, нашия Господ. Как се казва той? Господ Исус Христос. Амин. Бог да благослови те целият ти дом. Бъди благословен. Още едно свидетел за слава на Господ. От чудо. Сестра, как се казваш? Бонка Генова се казвам. Каква беше старата диагноза, която ти имаш ще? Старата беше тумор на мозъка, тя изсъхна мозъка. Така, после какво се случи? После получих инсулти. Така, там имам четвърти получих преди 2 месеца. Така, сега да разкажем на хората какво се случи с тя. Ти беше с бастун, не можеш да се движиш. Да, не мога. И какво? С бастун не мога, той с бастуна толкова съм. Да, сега фърлих бастуна и ходя много спокойно, като на млади години. Как стана? Алелуя! Това е чудо, нали е чудо? Чудо, да, чудо. Как може да стане? Сега, как стана цялото нещо? Какво се случи? Еми, като се помолих ти за мен, аз веднага чувствах нещо тук на кръста. Така. И крака, усетих освобождение. Така. Аз още тогава казах, че... Я, можеш ли да станеш да видим как се движиш? Я, нататък да се пораздвиш. Алелуя! Алелуя! Слава на Исус! Слава на Господ! Сестра, кой те изцели? Бог! Кой? Слава на Бога! Кой е? Слава на Исус! А, така, живия Исус! Защото живия Исус работи в моите мисли, моя мозък. И твоето тяло, и твоята душа. Моето тяло и моето душа. Бога те благослови. Я си водя групата спокойно. Ами разбира се, да. Без бастун. Този инструмент вече не ти трябва. Не. Сестра, тук поредно свидетелство. Как се казваш първо? Радка Станева се казвам, от Белослав. Така. И при сестра Веси тук, пастора ми е тук, всичките братя и сестри сме тук. Слава на Бога, че сме силни в името на Исус. Алилуя. Аз бях много притеснена. Аз имах много трудности в живота си. Но от когато дойде пастора Миро, чрез...
Точно така. Сега... Иван, через църквата, която Бог ми я даде, аз съм освободена и славям Бога с цялото си сърце. Ти имаше някаква тежест вчера на службата в Белослав. Имахме служба, много хубава служба се получи. Слава на Господ. Аз съм освободена. И ти тогава излезе за молитва и получи свобода. Свобода ми. И сега и я държиш тази свобода, усещаш я. Действа в мене и радостта е пълна. Да, ти беше така една смачкана, сега си така радостна и ти е леко. Тук имаше тежест, какво стана с нея? Тази тежест е изчезна и аз съм радостна в името на Исус. Бог да благослови целият ти дом. Целият ти дом. Вие имате много интересни дрехи, двете с сестрата. Три сестри. Алелуя! Алелуя!